Здравейте! В това видео на вниманието ни са релефни вертикални пътечки от 4 бримки и 2 опакови за разделител. Ажурният вид на плетката е наметка с центрирана свивка и вертикални пътечки от дълги празни бримки, които показах за първи път наскоро в това видео. Само с 4 реда получаваме красива универсална лятна плетка. Разделителната част може да увеличите не от 2, а от повече опакови бримки, а също и да използвате като място за свивки или предавки, за да промените ширината на плетката в зависимост от кройката или при оформяне на кръгла платка. Започваме от лицевата страна. Първи ред започваме с 2 опакови разделител, след което 3 реда надолу и изваждаме една дълга бримка. Първите 2 правим свивка с наклон вдясно, след което наметка и свивка с наклон вляво. И изваждаме дълга бримка, четвъртия ред надолу. Тук е третия, тук вече е четвъртия, защото изплетахме веднъж. Иначе са симетрични. 2 опакови. Изваждаме дълга бримка, 3 реда надолу, лицева свивка с наклон вдясно, наметка, лицева свивка с наклон вляво и изваждаме дълга бримка. И така повтаряме до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Тук повтаряме бримките от предходния ред. Където е лицево, плетем лицево. Където е опаково, плетем опаково. А наметката също опаково. 2 лицеви, 5 опакови. Трети ред от лицевата страна. Започваме с 2 опакови, след което една лицева. От следващите 3 правим 2. Свивката я правим чрез използване на обвиваща бримка, средната. Подхващаме първите 2, изваждаме куката между тях, изплитаме третата и първата я прехвърляме върху тях. Една лицева, 2 опакови, лицева, свивка, от 3-2, лицева. И така до края на реда. Четвъртия ред от опаковата страна. Тук плетем 2 лицеви, 4 опакови. 2 лицеви и 4 опакови. Тази интересна плетка с иновативен ажурен елемент има нежен и привличащ погледа релеф и е идеален избор за лятото. Може да се плете и в кръг. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!